Здравейте, аз съм доктор Ива Стоилова, дерматолог съм с 24 годишна практика в областта на дерматологията, но имам интереси в областта на трихологията и онкологията, затова разполагам с много апаратни методи в клиниките си в Пловдив, Дермавист, във Варна Вивадерм и в София Еставист. С тези диагностични методи аз мога да правя прецизна диагностика и да бъда специфична в лечението на своите пациенти. Също така съм международен обучаващ лекар по отношение на лазерните устройства и Key Opinion Leader към компанията Alma. Благодарение на това в клиниките си разполагам с над 85 устройства за диагностика, лечение и терапия на своите пациенти. Като естетичен лекар се занимавам с обучение по отношение на ботулинов токсин и филъри, както в България, така и на международната сцена, като съм обучаващ лекар към компанията на Алерган. В последните години съм щастлива, че успях да се квалифицирам в областта на сексологията и в клиниката ми в София Еставист имам едни от първите апаратни методи за подобряване на сексуалното здраве. Заповядайте на Естетик Експо 2024 година на 16 юни в хотел Санкт-Петербург в Пловдив, където ще се запознаем и ще мога да бъда в полза при диагностика и съпорт на лечението на тези, които желаят.